Здравейте хора, аз съм Пост от Tuber Gaming, това е първият епизод от Need for Speed Most Wanted, My Cars и днес ще разглеждаме една Mazda RX-8, която си направих преди известно време и се получи добре и да я разгледаме. И ето го крайния резултат. Виждате, ако ви е харесало, може да оставите коментар долу и да си я направите. Нали, евентуално. И така да влизаме в състезанията. И ето ни на път към първото състезание, което е едно спринтче, което харесах. Ето също нас има Murcielago, Dodge Viper и последното не можах да го видя. Бяхте много як звукова живота мазлите. За пръв път, между другото, някой от колите за пръв път ще ги виждам в игра. И не взех прекия път. Не трябваше да го взема. Цепва се. Тие сега ще минат от темата. Нека да се радват му. Това е Pontiac GTO. И двамата се удариха. Ах, блядь. Да, и тая Mazda е една от тия коли, които за първи път виждам на фирма. Както съм го направил. И як. Мисля, спойлер някакси изглежда доста голям на тоя бодикит и изглежда някакво много яко, не знам, кефим. Да, но вас да ви харесна. Това казвам, оставете мнение, нали, за колата, защото е интересувано, честно казвам. Това вашето мнение какво е? Това са книга. Това е Viper, бе. Не, бе, са лагото. Не ги бягам. Не ги бягам, бе. Пак и състезание, не може. Виж как напира то, притеснявам. Последният епизод беше някакъв супер напрегнат. Дали е то още такъв? На 60% сме от състезанието вече. Толкова ми сири, за какво да се върна на кръвна. А, това пожарната им блокира пътя, yes. Моля, ще хама минат всичките иначе. Моята реакция обаче като се ударих. Парах се пълната. Доста добре го взех този. Тук след на тази права ни е финала, така че аз за да не минат и първото състезание си го прибираме в джоба и се видим в следващото. И ето ни на път към втория спринт виждаме кабалта с Lotus и Audi A4, нашите съперници.
Ой, воде. Да, някой да му се намокри нещо, двигателите изгасна. Правите ли, тъпили сте ли? Че бе да... Какви са тия спирачки, брат? Аз ме върнах скоростта. Ще та ям, бе, човек. Разбери, ще та ям. Спринт е дълъг също така, че... Не е път Мерсалагото, той е път Лотоса. Винаги имаме по един, където е бая... такъв, бая на пира. Прави... поне е така, какво става по-интересен за нас. Пък и за мен самото състезание е по-интересно. А ако му минат, е здраве, да бе. Ребе кефтите. Тук се изчерпах. Пици. Изчерпах се от теми за говорене. Не, че по-толкова има да кажа. Не знаете, че аз съм се скучал. В принцип. И то зад мен точно. Абе, умри, бе. Как ще му прескочиш така? Не също. Си ме надскачаш просто. Не, не се чува. Ето, тише е. Винаги така пред мен набива спирачки, аз му връщам скоростта, бах ти гладни цили. Отдавам всичките пари за колата. Сега се състезава да могат да има забавички. Това спойлер много макев, както стои на това, което просто има кърто. Дай си гледам само спойлера, за това се блъскам. Трябва да има доста това количка. На 95% сме ето до финала. И го прибираме. Джоба и това състезание. И двете снимки обаче бяха отзад. Колата. И така, това ще е от този епизод и от тази кола. Надявам се да ви е харесал епизода и колата. Оставете, както казах, мнение. И ще се видим в следващия епизод. Чао, чао.